така, здравейте отново. Имах въпроси в Facebook, доколкото се спомням, човек от Германия беше попитал и някои други. Да отговоря сега за Китай, където съм живял почти 20 години и все още продължавам да го изучавам, макар и да не живея вече там. Защо някои хора не могат да повярват, че в Китай нещата не са добре? Защото голяма част от медиите просто разпространяват само добрите новини. Какъв мост построили, каква ракета литнала, какво оръжие направили и така нататък. Но другите неща се игнорират. Ако гръбне там някой завод или нещо такова, може и да напишат, но като цяло не. Обаче, ако човек владее китайски и може да гледа какво споделят китайците, разбира се, преди да ги изтрият, преди да ги цензурират, ще видим нещата как стоят. Така, първото нещо. Все по-малко и по-малко свобода. Едно време можеше всеки китаец да си извади паспорт, да излезе. Сега в момента има цели категории, примерно, които работят там в някои учреждения, учители дори и така нататък, които даже не могат да си извадят международен паспорт и да отидат навън. Веднъж обаче избягат ли от режима на Си Цзинпин, това неоимператор, както аз го наричам, на неофеодална система на правото клемето, и винаги има държавата начини да ги връща. Привикват ги да подпишат ушки нещо в полицията и после казват, ние повече няма да пуснем да излезеш навън. Даже хора с зелени карти има. От, примерно, Канада, други държави, случаи такова, връща се там да посети родина, такова повече не го пускат. Това е положението. Второто нещо, дори в банката, собствените си пари, примерно отиваш да теглиш пари, трябва да подпишеш хиляди неща, да докажеш на това, твои ли пари са така нататък. Въпреки, че когато си ги внасял, не са така ли да подписваш. Тоест, напоследък им даже да си теглят парите. Имаше един случай с адвокат, напоследък, който знае закона и казва, това даже не е в законите, това е някаква такава наредба отгоре, която даже още не е конституционно, това е антиконституционно, как така ще блокираш ли човек да си вземе парите, искал да изтегли 10 000 юана или нещо такова, не кой знае каква сума. И така, даже вече не си господар там на собствените си пари. Други неща. В един момент, ако си спомните, Си Цзинпин реши, че този COVID трябва да го унищожи, ще трябва да прави COVID-0. Така нищо не стана. Точно в този период започнаха там пак локдаунове и така нататък. Точно тогава се развали икономиката, започнаха да фалират като ефекта на доминото все повече и повече фирми и в момента това нещо продължава. Малки, средни бизнеси си фалират почти всеки ден. Хора казват, китайци там, едно време на тази улица вървиме, беше пълно с фирми, с ресторанти, сега вече всичко задива. Все по-малко и по-малко хора. Младежката безработица. Различни статистики имаше, стигаше 17-25% така да е. В един момент казаха, повече не може да е нелегално, няма да се съобщават такива лоши новини. Даже в момента никой не знае колко е тази младежка безработица. Ако е примерно 17% или колко излиза, вие представете си колко е по-голяма безработицата във възрастови групи, примерно 45, 48, 50 години и така нататък. Тия хора пък съвсем не могат да си намерят работа. В повечето случаи. Нарастване на престъпността. Много ясно. Като нямаш работа, като все повече те ограничават, това сигурно го знаете. Не мога да отваряш там Википедия, YouTube, Twitter, който стана екстри, какво стана там. Reddit, такива работи няма, всичко блокирано. Може да го отвориш с VPN, обаче всеки момент мога да ти почука полицията на вратата да каже, ти имаш VPN. Това е нелегално, това е незаконно. Или пък показал си там някакъв начин на хората да имат достъп до други сайтове. Такова един го бяха вкарали в затвора, така човек каза 3 години или колко такова го сложили там заедно с всякакви психично болни, такива с кожни болести, такова направо му се разказала играта. И казва човечеца, за съжаление, вика, майка ми и баща ми наистина повярваха, че аз съм едва ли не враг на държавата, защото съм предоставил VPN-и на хората да си гледат свободно интернета по целия свет и да сравняват нещата и информацията.
Така. Всякакви други неща, откъдето и да го погледнеш, нали, казвам, като ти ограничат свободата, като нямаш дори работа, такова увеличава се престъпността. Самоубийства, почти всеки ден. Почти всеки ден, каквото нещо там ми го изтрия, защото ви казвам, цензурата е ужасна. Мога да видиш. Нали, тая социалка, оная социалка, примерно WeChat, Лейсина, Хумшо има едно и така нататък. Постоянно самоубийства, някой скочил някъде, друг в реката, друг се хвърли от някъде, трети направо забил автобуса с пътниците там, убил и себе си и хората. Ужасна работа, но тия неща веднага ги сече цензурата и така. Нали, ако някой проявява конкретен интерес, аз може да потърся нали, такива разни останали. Има нали, такива единици китайци, които всичко съхранят. Нали, правят си някакви архиви. Аз не се занимавам с такива работи, защото на мен работа ми е ясна. Просто ви казвам, ако някой много е повярвал на разни такива пропаганди, че там всичко е цветя и рози и се развива и така нататък, ами не е така. Не е така. То може да се говори до утре. Просто откъдето и да го погледнеш, да не говорим пък за някакви там морални ценности, някакви измислени неща, такива, че едва ли не всички китайки са женят девствени, че моралът подцъфтява и че само западняците са развалени, пък китайците и китайки са някакви традиционалисти. Навсякъде си има различни хора, да не кажем, че всички са развалени. Думата ми е, че в това отношение масови такива заблуди, масови митови и легенди. И общо взето не са с това да приключат за проблемите. Ако има нали, конкретен въпрос, може и да кажа, защото ви казвам, то му си говорим до утре. Примерно как в един момент беше легално да преподаваш английски, ако не си с паспорт от държава, в която се говори английски, не си така наречен native English speaker. В един момент стана нелегално. Или пък беше легално да си имаш частно училище, да преподаваш на дечица. Такова в един момент стана едва ли не най-голямото престъпление, че ти събираш ученици вкъщи и им преподаваш едва ли не знанието, нали, чуждо езиковото обучение, така някакъв голям проблем стана. Що ли ние, може би, защото тия деца ще могат да прочитат нещо на чужд език, така и да не дай си Боже, ако да имат VPN и да видят какво става, нали, как някой изкритикува Си Цзинпин или как една от учителките, преподавателките на цялата комунистическа партия, която избягва от Китай, казва за него, че този човек е некадърен, че се е издигнал само благодарение на връзките на майка си, че човека е превърнал цялата комунистическа партия в една голяма мафия. Такива неща дават ли да се четат в Китай? Не дават. Така. Добре, не се разпростираме толкова много. Надявам се, че отговорите на повечето въпроси. Благодаря за вниманието.